Здравейте! Аз съм Марина. А аз съм Ива. И добре дошли обратно в нашия канал, където разопаковаме играчки, правим предизвикателства. Не ги изброявай, защото са прекалено много вече. Да, прекалено много неща правим, затова трябва да ни следвате, за да разберете абсолютно всичко, което правим. Така че имате 5 секунди да натиснете червеното бутонче отдолу. Аринка, дай да броим. 1, 4, 3, 2, 1. Хайде! Така, Аринка скоро имаше рожден ден. Следователно сега, какво си е направила Аринка в тези видеа, които следват? Какво ще правим? Ще разопаковаме играчки от моя рожден ден, които са ми подарили. Следователно, аз нямам идея какво ще отваряме. И точно за това Ива ще познава. Аз ще познавам, да. А я кажи преди това, на колко стана? На 8. Което значи, Аринки, скоро какво? Свършваш първи клас? Юли месец свършваш първи клас. Хареса ли ти първи клас? Да. Нека да започваме. Добре, затварям си очите. Покажи какво е. Но това е някакво много голямо нещо. Някаква плюшена играчка ли е това? Не. Ама това има коса. Какво е това са? Айде малко по-живичко. Добре, ми отварям си очите, откъде да знам? Малко още. Някаква кукла. Добре, давай, да. Кукла е наистина. Ма те са много къси ръцете, бе, аз затова се обърках. Ама я виж каква коса има. Ръцете й са на лисичка. Защото тя е половин лисица, половин човек. Добре, ама това някаква серия играчки ли са? Има... Какво съдържа? Значи съдържа едно елече за ето тази, едни обувки, бутушчета, спален чувал с ци, възглавничка и гребен, за да я среща. Маля ми, значи нямам търпение да го разопаковаме, нали? Добре, и все пак, щом е твоя подарък за твоя рожден ден, искам ти да си го отвориш. А вие може да ни пишете в коментарите, вие на колко години сте. Добре, а как искаш да се казва лисичката? Оранжевка. Оранжевка, добре. И сега без да... Внимавай с косата! Опа! И сега вече внимаваме много с косата. Това беше много страшно! Аринке, какво направи? Разбрахме куката. Само Как сложно я кръсти сама да не може? Не може ли да я кръстим лисичка? Не мислиш? Лисичка. Я да разгледам. Лисичка. Приятно ми е. А може ли да ти разопаковаме и останалите неща? Спалния чувал, гребена и възглавничката. О, Боже! Ами... Аз живея много нависоко в планината и ми е много студено понякога, защото аз съм хем човек, хем лисичка. Добре, лисички, аз имам един въпрос. Можеш ли да дадеш на Аринка да ти разопакова останалите неща? Да, чакай да се окуя, че е много студено тук. Хайде, Аринке! Продължавам. Лисичка много я дразни това. Добре, значи сега ще премахнем етикета. Или поне ще се опитаме. Като се опитваме да не режем ухото на лисичка. Да. One eternity later. Я да видим сега останалите неща. Тея големите са ми проблем. Арина пак изпусна. Дори си изпусна цялата играчка. Браво! Леко главата в масата. Остави лисичка ето там да ни гледа и да й отвориме другите неща. Айде, ето е лисичка. Айде да отвориме другите неща. Добре. Така. Ти как отправиш този номер? И тези трябва да ги срежеш, нали знаеш? Мале. Опа! И ето имаме едно гребенче за лисичка. Може ли вече да я среша? Чакай да отворим всичките неща. Така, да отворим възглавничката. Добре. Ето една възглавничка. Има лисичка и
Ето вижте, планинска възглавничка. Да, значи лисичка не ни е излагала, че от планина. И остана едно последно. Ринки, обещавам. Айде. И Ринке, вече всичко е разопаковано. Много. Малко да си среща косата. Айде да сложим лисичка да си легне. Тук даже си има сипче. Я. Вау, то е направено лесно. Хайде, лисички, време е за лягане. И да стане време за сън. Ех, че е сладка тая лисичка. Каква оценка би дала на лисичката като играчка? 150. Ще си играеш много с нея, нали? Да, виж това колко е сладка. Много е сладичка. Абонирайте се за канала, ако видеото ви е харесало. Това беше всичко от нас. Очаквайте другата седмица още нови играчки. Не забравяйте да оставите един палец нагоре и да ни напишете в коментарите вие имате ли такава лисичка или някоя от тези серии. И това беше всичко от нас и